Здравейте! Ако вие сте собственик или управител на микро или малка печатница, смятам, че това видео ще е полезно за вашия бизнес. Европейската програма за дигитализация дава до 70% и до 50 000 лева финансиране за внедряване на софтуерни системи за работен поток, автоматизация, стандартизация и цялостно управление на производството. Крайният срок за кандидатстване е 30 септември, което означава, че времето наистина е малко. Вероятно знаете колко време губите със ръчни процеси в предпечата. Липса на организация, разпръснати файлове, объркани версии, загубени поръчки и в крайна сметка недоволни клиенти. Ако това ви звучи познато, сега е възможността да решите всички тези казуси. Представете си един цялостен софтуер за предпечат, с който всяка поръчка е проследена. Всички действия се правят лесно и бързо. Всеки файл и версия на мястото си. Всяко действие може да се повтори без проблем. Всичко е свързано, актуално и лесно достъпно. Резултатът е ясен. Всички действия са синхронизирани, а много от тях и автоматизирани. Всички процеси, файлови информация на вашия предпечат са подредени. Това означава по-малко грешки, по-бърза работа, по-доволни клиенти и в крайна сметка по-добри печалби. Най-хубавото, може да получите всичко това сега с до 70% и до 50 000 лева финансиране от тази европейска програма. Това означава, че инвестицията е още по-достъпна, а ползите дългосрочни. Не забравяйте, до 30 септември остават само седмици. Не чакайте, а свържете с нас сега.